Сега подхващаме темата с последното президентско вето. Румен Радев оспори законовите текстове, с които бяха възстановени временно пленумът на Висшия съдебен съвет и част от ограничените правомощия на главния прокурор. Според държавния глава, подобни разпоредби пряко противоречат на приетите и влезли в сила промени в Конституцията. По думите му, депутатите на практика са отменили за неопределен период от време приетите от тях самите промени. Ето и реакциите на партиите от репортажа на Мариана Турманова. Ветото на президента не изненада правосъдния министър. Той заяви, че вече има два нови органа на Висшия съдебен съвет и те може да заработят без отлагане с поправки в закона за съдебната власт. Считам, че Конституцията е дала много ясни и конкретни правомощия на двата нови съвета и мисля, че с малка редакция на действащия закон те могат да се приложат практически още от този момент. Но все пак избора на Народно събрание. От управляващото мнозинство заявиха, че няма да бързат с отхвърляне на ветото и отново ще преразгледат текстовете. Явно президентът осъзнал колко е важна съдебната реформа в областта на Конституцията и дори временното отлагане, което беше сложено с този закон, изглежда непоносимо за него. Така че това е една добра новина, че осъзнава конституционните промени колко са важни. От друга страна, ние ще се консултираме, ще направим втори кръг от консултации и внимателно ще прегледаме отново текстовете. За мен повече е политически акт да поддържаме огъня, който гори между президентската администрация и Народното събрание, но да бъде и така убеден в това, че това мнозинство, което е гласувало този законопроект, ще отхвърли ветото. Право е на президента да налага вето, право е на мнозинството да приеме или да отхвърли това вето. Най-вероятно ще го отхвърлиме с леки корекции. Опозицията изцяло подкрепи ветото на президента. С позиция от Възраждане заявиха, че държавния глава повтаря техните аргументи. БСП и Има такъв народ също припознаха мотивите. Мотивите му изцяло съвпадат с мотивите, които ни изложихме в пленарна зала, както по отношение на така индиректната промяна на Конституцията, защото тези промени категорично противоречат на последните промени в Конституцията. Това е дъното на безсилието и на глупостта, която цари в ППДБ и е доказателство, че са юридически скупци, защото сами се заверяха в този юридически капан. Значи отнемаме правомощия на главния прокурор и разцепваме Висшия съдебен съвет и сега се ги връщаме обратно. За какво направих? Основателни или не са мотивите, ще гласува парламентът, който ще реши дали да приеме или отхвърли ветото. За новините на Нова, Мариана Турманова. И така, доцент Наталия Киселова е тук при мен в студиото, а доцент Борислав Цеков е на пряката ни линия. Здравейте на двама ви, конституционалисти, хора, на които разчитаме с тяхната експертиза в подобни казуси. А те не са малко, поредно вето имаме на президента. Този път върху промените в Конституцията, правомощията на пленума на Висшия съдебен съвет и ограничените правомощия на главния прокурор. И в предварителния ни разговор с вас тук в студиото, доцент Киселова, поглеждам към вас. Ви помолих да обясниме разбираемо, простичко образно казано, за хората, които не са юристи и ни гледат, къде е проблема тук, релевантни ли, резонни ли са мотивите на президента и от другата страна пък промените, които направиха народните представители в Конституцията. Първо да кажа, че президента е наложил вето върху два от параграфите на закона за изменение и допълнение на наказателно-процесуалния кодекс. Единият параграф касае какви доказателства трябва да бъдат представени при постановяване на мярка за неотклонение по отношение на обвиняем. Тъй като има директива, която България трябва да транспонира, в нашето досегашно законодателство се представят всички доказателства, а сега са написали, че се представят по преценка на прокурора. Така че има крачка назад и това не е в интерес на обвиняемия и на изграждане на преценка от страна на съдията, дали каква мярка за неотклонение да наложи. Вторият параграф, върху който е наложено вето, както вие споменахте, е за това, че поради празноти в Закон за изменение и допълнение на Конституцията има проблем в някои от правомощията, които е необходимо да осъществят заварения Виш съдебен съвет, който би трябвало да се трансформира в два нови съвета за съдиите и за прокурорите. Веднага казвам, кой е правоприемник на пленума на Висшия съдебен съвет по отношение на определени отношения и кой председателства прокурорския съвет. Според мен това са проблемите, които не могат да бъдат извлечени от прякото действие
на Конституцията след нейното изменение. Резонни ли са мотивите на президента според вас? Краткият отговор е да. Нарушена е процедурата за приемане на промени в закон. По принцип, между първо и второ четене са внесени предложенията. Отделен е въпросът, че когато си променил Конституцията в края на декември, само месец по-късно да се присетиш, че има проблеми и да не го направиш по един елегантен начин. Министърът на правосъдието обърна внимание, че е предложил кратък текст още в началото на календарната година. Добре, доцент Цеков, какъв е вашия прочит на мотивите на президента? Според управляващите мотивите са, цитирам, политически. Опозицията по-скоро го подкрепя. А пък правосъдният министър Славов по отношение на промените в Конституцията, които са в фокуса на мотивите на президента за налагане на вето, заяви, че с малки редакции в закона за съдебната власт на практика те могат да заработят веднага тези промени. В никакъв случай не мога да се съглася с оценката, че тези мотиви за президентското вето са политически. Напротив, в този конкретен случай президентът изтъква основателни, чисто юридически мотиви и те са свързани с един много лош прецедент, който парламентът сътвори с поправката в поправка на един закон да поправи поправката в Конституцията. Веднага трябва да се каже, че нормите, които бяха приети като конституционна промяна и които предвиждат срокове, в които Народното събрание трябва да приеме необходимото законодателство по приложение на нормите, в случая за структурата и функционирането на двата нови съвета, съдебен, прокурорски и на Общото събрание като един хлабав орган, който беше създаден, не позволяват тяхното действие да се отлага. Това са норми, които изискват парламента да приеме закони за прилагането, а не да отлага действието на конституционните норми. Да не говорим за тази поредна проява на лоша парламентарна практика, да се промушват такива и то доста сериозни поправки между двете четения, без сериозно обсъждане и така нататък. И да, има, разбира се, съвсем друг подход, който е свързан не само с поправки в закона за съдебната власт, а и с някои уточнения в закона за публичните финанси, във връзка с статута на тези два нови органа, самостоятелни, като първостепенни разпоредители с бюджетни кредити. Така че законодателен път има, но за съжаление парламентът избра да тръгне по един много погрешен път, който създава вече и конституционен въпрос. Защото пленум на Висшия съдебен съвет вече не съществува, нормата е категорична и да бъде той изваждан от конституционното небитие с една поправка, промушена между двете четения на един наказателно-процесуален кодекс и неговите изменения, е меко казано правен нихилизъм. Добре, дайте да напипаме конкретно още по-дълбоко да влезем. Риска от това, което виждаме на масата, ако депутатите, защото ние си имаме мнозинство, което абсолютно лесно, безпрепятствено може да отхвърли това вето. Дали е правилно или не, вие давате вашата гледна точка, аз не съм експерт. Но да влезем в хипотезата, че това вето падне. Какви проблеми ще породи така създавата се юридическа ситуация? По отношение на първия параграф можем да очакваме в един бъдещ момент да завалят отново дела в Страсбург, поради това, че се ограничава възможността на обвиняеме да се защити. По отношение обаче на втория параграф, първо, явна е противоконституционността поради прякото действие на конституционните разпоредби в случая в глава 6-та. Това може да аргументира, политически да мотивира народните представители да забавят влизането в сила, въобще преди това подготовката на изцяло нов закон, както беше заявено за съдебната власт. Оттам да се забави
обновяването, нов избор на съставите на Висшия съдебен съвет, Висшия прокурорски съвет, инспектората, а оттам да се забавят след това и изборите за нов главен прокурор, тъй като в момента имаме изпълняващ функциите и тъй като ще изтече мандата на председателя на Върховния административен съд, да се забави избора на нов председател на едно от двете върховни съдилища. И тук само да попитам нещо. Не знам дали съм разбрала добре всичко, което казахте с доцент Цеков. Затова ми е важно да попитам, да не подвеждаме зрителите в момента. ВСС, според промените в Конституцията, няма, нали така? Има две колегии. Не две колегии, прощавайте. Два съвета. Прокурорски съвет и съдийски. Обаче в действащото законодателство все още има ВСС. Имате предвид закона за съдебната власт и закона за публичните финанси. Да. И оттам идва на практика сблъсъка. При противоречие между закона за съдебната власт и конституционните разпоредби от края на декември, предимство имат конституционните разпоредби. Тъй като в края на декември, ако си спомнете, в рамките на няколко дни преминаха и на второто четене в зала и подготовката за трето, респективно третото гласуване в пленарна зала, защото искаха преди Коледа да е изцяло променена Конституцията. И призивите, нали, да се забави темпото и да се огледат добре текстовете, за някои липсват и мотиви. Лично моя въпрос, кой в Комисия по конституционни въпроси, кой ще председателства Висшия прокурорски съвет, остана без отговор, защото ако не е ясно показано в Конституцията, то трябва да има правила. Правилата ще бъдат в закона за съдебната власт. И към настоящия момент няма уредба и на това основание те преекспонираха проблемите, които съществуват при прилагането на конституционните разпоредби. Заварения Висш съдебен съвет и народните представители само месец по-късно се отрекаха от това, което бяха с толкова така гръмки фрази приели. Добре, доцент Цеков, към вас същия въпрос по отношение на последиците, ако ветото бъде отхвърлено от депутатите и да влезем отново и в това, което нищихме до този момент с доцент Киселова за Конституцията с промените, от другата страна закона за съдебната власт и функциониращия ВСС според него. Макар и Конституцията да има, как да кажа, приоритет. Има влезли в сила конституционни норми. Какво пише в закона за съдебната власт или в закона за пчеларството? Няма никакво значение. Казано, никакво значение. Те са длъжни да съобразят законодателството с смисъла и съдържанието на конституционните норми. В случая става дума за сравнително елементарни неща, а не теорията на относителността, която трябва първо да осмислят и да интернализират. Така че съжалявам, че този парламент показва толкова нисък правен капацитет и създава подобни проблеми. Защото ако бъде отхвърлено ветото, пътят естествено е към Конституционния съд. Противоконституционността е очевидна. Не може да закриеш миналата година един държавен орган с Конституцията, а на следващата година да го откриеш с някаква поправка в някакъв закон. Та дори не е нужно човек да е юрист, за да може да съобрази, че е абсолютно недопустимо. Добре, а по отношение на отпадането, хипотезата, пада ветото, отхвърлят го депутатите. Там какво може да се случи, какви да са последиците и с това завършваме? Конституционен съд от една страна, надявам се, че ще бъде сезиран. От друга страна, ако то бъде отхвърлено хипотетично и няма разбиране в депутатите, че дори отхвърляйки го на инат, те трябва спешно да съобразят това законодателство с конституционната норма и да предприемат конкретни мерки,
Мисля, че това ще бъде поредния провал в усилията за съдебна реформа. Благодаря ви, доцент Цеков, за това, че се включихте в ефира ни, макар и от разстояние. Доцент Киселова, с вас да завършим и ще се възползвам от това, че сте тук в студиото, да ви попитам за прогнозата ви по отношение на предстоящата ротация. Такова нещо не сме виждали. На практика ще се извърши конституционната процедура по подаването на оставка, в последствие завъртането на прословутата рулетка с мандатите. Румен Радев даде своята заявка, че ще изпълни своите правомощия, ще връчи първия мандат. Какво прогнозирате вие? Възможно ли е президентът да забави умишлено? Доколко са възможни политическите схватки в една такава процедура? Ако стъпим на думите на президента, той вчера заяви, че на 6 март ще връчи проучвателен мандат. Това би трябвало да означава, че ден или няколко дни по-рано министър-председателя трябва да подаде оставката на правителството пред Народното събрание, тя да бъде гласувана, за да може да бъде задвижена тоест, процедурата. Тоест, кога казвате ориентировачно като дата оставка да се подаде? Президента каза, че на 6 март ще връчи проучвателния мандат, да. Но това е, ако е преминала процедурата да бъде връчена, респективно приета от Народното събрание оставка. Ако тя, разбира се, бъде връчена пък точно на 6 март, то в рамките на, предполагам, следващ ден президента да. Ще връчи там има ли срок проучвателния мандат? От момента на подаване на оставката на правителството, президента да връчи и да стартира процедурата по член 99 на Конституцията. Конституцията изисква да бъдат проведени консултации с парламентарните групи, но поради, предполагам, готовността, защото толкова рано след като започнаха разговорите, предполагам, че ако госпожа Габриел е тази, която ще приеме проучвателния мандат, то би трябвало да имат готовност и в рамките на разговора с президента при връчването на мандата да представят и структура и състав на правителството. Да. Има обаче и нещо, което дано не прозвучи като интрига. Ми се струва, че премерването на силите и така установения баланс в рамките на Народното събрание и на правителството могат да доведат и до отлагането на тази ротация. Защото търсенето на министър на външните работи може да премине в много по-сериозни крамоли и това да... Нали, те са си задали някакви задачки, част от тях са изпълнени, могат да отложат и до момента, в който евентуално ще излезе доклада на Европейската комисия във връзка с готовността за... юни месец да откарат. С готовността за... еврозоната. За присъединяване към еврозоната. Доклад, да. Разбира се, това... са мои разсъждения. Да, но все е пак хипотеза, която допускате да защото се случи. Ако ротацията на министър-председателя е обвързана с ротацията на председателя на Народното събрание, това ще доведе до още промени. А пък в същото време беше поставен въпроса допустимо ли е министър на външните работи, председател на Комисията по външна политика да са от ГЕРБ. Тъй като в момента е така, но пък министър-председателя от Продължаваме промяната Демократична България, така че възможни са различни варианти. Според мен, това, което беше редно да направят, да сключат някакво публично споразумение или да не е само устни договорки, за да може да има по-голяма предвидимост. Благодаря ви, доцент Киселова. Любопитна е тази хипотеза и звучи абсолютно сякаш възможна от гледна точка на момента, до който да се договорят. Те може да не се договорят точно в рамките на онзи период, за който се говори началото на март месец и да продължат напред. Друг е въпрос на дали чак толкова дълго могат да издържат като сглобка в правителството. Според мен много по-актуални са други въпроси. Конституирането на Комисията за противодействие на корупцията, разчепкване, разчопляне, не знам коя дума би била по така остра във връзка с излизащите данни за частния клуб и обвързаността на магистрати. Това е слушване, което има и днес, между другото. Да, с задкулисно правосъдие и
Разбира се, както вие споменахте, обновяване съставите на органи, чиито мандати са изтекли регулаторите отдавна. Да. Моля ви с едно изречение, много кратко, понеже следим от сутринта това изслушване, следим образно казано, защото в момента на практика нищо все още не излиза като информация, няма изявления на влизане. Но да, съдиите ще изслушат днес и вероятно вече слушат временно изпълняващия длъжността Борислав Сарафов като главен прокурор и Николай Стайков от Антикорупционния фонд по случая Мартин Божанов и частния клуб за магистрати. Очаквате ли да научим имена, конкретни имена и на магистрати, и на политици, за които се твърди, че са имали връзки, са били в някакъв смисъл част от една такава мрежа? Проблемите най-общо са два. Първият проблем е това дали е това лице, дали съзнателно е успявало да се претрансформира, да закрива лични данни, за да може винаги да излиза чист при проверки от една страна, и от друга дали тези прекратени производства или откази да бъдат образувани, там е проблема. И вече на трето място, дали той е имал достатъчно близки контакти с действащи магистрати, според мен, поради това, че този клуб е бил близо до специализирания съд и прокуратура, по-скоро говори за такъв тип контакти на магистрати и вече да се задвижи дисциплинарната отговорност срещу тези магистрати, които са уреждали извън процесуално избягване или утежняване на правосъдието, за да ги наречем клиенти. Да видим. Да видим. Следим с интерес и очакваме наистина да разберем нещо повече в конкретика като имена. Да, но очакванията ни да се оправдаят. Аз поделих още в началото лично мнение. Разбира се, не ангажирам нито зрителите, нито вас, че по-скоро сякаш съм скептик. Благодаря ви много. Дано поне до някъде да стигне и да имат страх тези брокери на правосъдие. Ако не от Бога, то поне частично от правосъдието. Благодаря ви много, доцент Киселова, за това гостуване и за този разговор и анализ на редица теми, които следим през последните дни.